Кое е най-запомнящото се преживяване от курса? Много сме се смяли от сърце, дори през сълзи. Може би, когато трябваше да влезем в ролята на известна личност и да говорим от нейно име, всъщност имаше доста забавни моменти, които със сигурност няма да забравя. Ами, танците, смеха, приятелството, средата. Ами за мен най-запомнящото се е това, че слогистопедията превръща отделните индивиди в група, а групата в семейство. Най-запомнящите се преживявания са много, но това, че ние, възрастни хора, успяваме да се заиграем, да ни е забавно, да се разплачем, да се смеем заедно, е едно от най-хубавите неща, които са ми се случвали докато уча. Това, че в една неформална среда човек може да се отпусне и да общува с всички хора от курса, а не само с преподавателя в курса. Много пъти сме се смяли с сълзи просто и беше супер забавно и е много хубаво тази възможност да бъдеш различен човек, да си избереш различен персонаж. Може би това е най-запомнящото се. Всеки един ден беше разнообразен, беше различен, така че за мен най-запомнящото се преживяване ще бъде целият курс.